Здравей, България! Внимание сега към прогнозата за времето, по-дългосрочната. Ники ще ни каже. Да, вече имаме доста така добра яснота горе-долу какво ще се случва по празниците. Сега едно по едно обаче нещата. Първо да погледнем този период до тази седмица. До сряда имаме условия за някакви валежи, които ще бъдат в тъмната част на денонощието. Предимно от дъжд, разбира се, в планината ще вали сняг по-високо. Температурите са високи до сряда с стойности в някои южни и източни райони до към 12-13, а днес конкретно 15-16 градуса. След това от четвъртък до събота, т.е. 12-14-15 декември се очаква малко по-студено време, но пък с, разбира се, повече разкъсвания на облаците, ще има условия цялата седмица за понижена видимост ранните часове, мъгли или ниска облачност, ето такава, каквато беше затиснала София вчера. Но като казваш, минуси няма, минусови температури няма при меко, това. Да. Меко декемврийско време почти до, не почти до, а до края на този месец не се очакват някакви дълги, продължителни, уморителни студове. В тези места, където виждаме сини точки, 12-14 декември, след това около 20-22, ще има сутрешни температури, които на места ще са минус 5, минус 6 градуса, но това са само в ранните часове. Снежна обстановка се оформя около 15-16 декември, преминава студен фронт, разбира се, в началото ще започнат валежите от дъжд, спадането на температурите, понеделник се очаква да вали сняг във високата част на високо само. Задържане на сняг по градовете не очакваш. Не. При тия температури трудно. Особено пък такава топла точка, каквато е София, с цялата мръсотия в атмосферата, трудно се задържа. Обаче виждам, че графиката свършва на най-интересното. 22-ри, неделя. Да, така е подредена графиката. Но сняг за Коледа. За празниците, да. В дните преди Коледа, т.е. 23-24, има валежна обстановка, ако тя се развие по прогноза, с много голяма вероятност във високата част на Западна България, в това число Пернишко, Кюстендилско, Софийско, ще вали и сняг. Доколко ще задържи, това е друг въпрос. Може би. Много голяма вероятност няма да се задържи. Подобна валежна обстановка има и в дните преди Нова година, но тя вече е прекалено далече, за да като правим наближи. Каква точна. Като наближи, ще идея до Коледа може и с тротинетка, не е задължително да, като цяло, ако трябва да обобщим, имаме си моята теория за гръцка зима, средиземноморска зима с валежи, не че няма валежи, дори и от сняг, но, е топло. Но без задържане, освен в планините, където вече има навсякъде щогод е стабилна снежна покривка с условия за ски спортове. Видяхме вече и кои ски зони откриха сезона. Знаем, че сте ни подготвил и други неща. Да, пост Николденско искам да видим как освободиха 128 шарана в Пернишко. Централната рибоопазваща организация прави тази кампания всяка година. Изяж Свети Никола, спаси шаран. 128 шарана, събрани са над 2000 лева, с които са закупени тези риби, които децата пускат във водата. А те ги ловят, продават ги, за да се плати. Събират се средства, реално всеки риболовец или човек, който участва там, дава едни пари, с които се закупуват шарани, жива риба и тя се пуска в язовир Ловуш или Пчелина, който е близо до Радомир. Аз, между другото, също за празника не изядох шарана, спасих го, обаче не в тази кампания. В предаването на кафе го направихме в Панчаревското езеро. Сега ни караш да се чувстваме виновни всички ние, които не спасихме шарана. Изядохте ли шарана? Изядохте ли шарана? Нещо такова да, беше. Хубаво е да обръщаме внимание от време на време и на подобни кампании. За ципурата въжи ли това обвинение? И за ципурата въжи. Сигурно. Тя може да бъде спасена като шарана. Можеше, но да. Да, поздравление за Централната рибоопазваща организация в Перник. Поглед към Париж или въобще някъде във Франция, не съм сигурен дали точно кадрите са от Париж, коледна украса, която аз няма да коментирам. Нека ами да, по-добре да не. Асоциация. Тя говори достатъчно. Но е реално нещо заснето някъде по френските прозорци. Може пък нещо друго да са имали предвид. Ние защо може, веднага... Може, затова без коментар. Еди, какво решихте, че е това? Еми, коледна украса. Много красива коледна украса. Да. Добре, и още? Симетрична. Така, и последното, което искам да ви покажа и всъщност да ви разкажа е как зимуват костенурките. Любопитно, защото не ги виждаме в тези студени месеци. Обикновено, да, така отблизо не се вижда добре много ли? Добре. Закопават се костенурките под земята, всъщност плитко под земята. Изкопават ини дупки, които са около 60 см в дълбочина и там прекарват този студен период. Много фатално за костенурките, между другото сухоземните, дълъг студен период с много ниски температури. Това е доброволно. И е за хубаво, така ли? Загубят зрението си, това доброволно го правя. Да, затова не ги виждаме на открито. Ники, благодарим ти. Като понаближат другите дати до празниците, ще бъдем по-конкретни вече да. И за Нова година. И за Нова година. Благодарим ти, Ники. Ники Василковски с прогнозите. Ние сега отиваме